12 слънчогледови хибрида представи Косат Семанс на открития ден в землището на село Червена, на полето на ЗППК Единство с председател Йордан Петров. Много фермери, гости на събитието, видяха в грижливо подготвените опитни парцели най-доброто от селекцията на френската компания в 4 основни направления – конвенционални, Clearfield, Clearfield Plus и толерантни на сулфонилурея. Тук специално са подбрани най-подходящите хибриди за почвения тип и климатичните условия на региона. Това са хибриди, които имат голям потенциал за добив и се представят най-добре в благоприятни климатични условия. За слънчогледа също беше много трудна година с големи температурни амплитуди между денят и нощта. Но като се вземе всичко това предвид, демополето изглежда много добре. Бихте ли отличили някои от хибридите? Знам, че в България имате пазар за конвенционални и за хибриди от технологиите Експрес, Clearfield и Clearfield Plus. От конвенционалните хибриди представяме Тоскана, който е ранен хибрид с много високо съдържание на олинова киселина – до 93-94%. Въпреки, че е ранен хибрид, има много добър потенциал за добив, както и толерантност на болести и устойчивост на полягане. Смятам, че е много подходящ за българските условия. Позицията на питата е полуизправена и така не се получава слънчев пригор, което е голямо предимство. Тук имаме и няколко нови експрес-толерантни хибрида, които са само с номер, но скоро ще ги представим на българския пазар. В Clearfield сегмента искам да отлича един нов хибрид – 18-223, който все още няма име, но е с много добри показатели. Изпитвали сме го на опитни парцелки в Източна Европа и навсякъде той се представи отлично на полето. Какви са очакванията ви за пазара на пролетници у нас? Ще продължи ли тенденцията да се засява все повече царевица? Според мен площите с слънчоглед ще се запазят. Наблюдаваме също така постоянен растеж при царевицата през последните 2 години, защото бяха добри за тази култура и търсенето се увеличава. Кои са предимствата на вашите хибриди в слънчоглед? Толерантност на болести, пластичност и устойчивост на полягане. По време на обиколката на полето споменахте нов метод за третиране на семената. Ще ни разкажете ли за него? Проектът се казва SunPower и се състои от 4 вида третиране на семената. Едното е с фунгицид, другото е само защитен слой, третото е биостимулатор, който помага за развитие на кореновата система. Така постигаме инсектициден ефект, като прогонваме вредителите от семената. Как се развива бизнесът на Косат Семанс в региона? В Източна Европа имаме много сериозен успех. 22% ръст спрямо миналата година при пролетниците. На това поле сме представили 12 хибрида слънчоглед, които включват няколко трите известни технологии. Това са конвенционални хибриди, Clearfield, Clearfield Plus и устойчиви на сулфонилурея. Измежду тях има линолови, има високолинови слънчогледи и с това бих искал да кажа, че всъщност можем да отговорим на всяка една нужда на нашите клиенти. В случая, в частност, се намираме пред един от топ хибридите ни, който се казва Марбелия. Това е интензивен хибрид, който понася, най-общо казано, сериозни грижи. Торене очаква да бъдат положени сериозни грижи за него, за да може да се отплати на фермерите. Постига 46-50% масленост, нисък хибрид с изпъкнала пита, лесен е за жътва, устойчив е на полягане, устойчив е на основните икономически болести при слънчогледа. При едни добри грижи би могъл да постигне един сериозен потенциал, като има предвид над 400 кг и спокойно могат да се доверят на този хибрид. Кларика. Това е слънчоглед в Clearfield технологията. Доказан продукт вече 5-6 години в сегмента на високоолиновите слънчогледи. Наистина една, ако мога да кажа, мода от тази година при слънчогледите. Продукт, който е от нашото портфолио с най-висок потенциал за масло, между 49 и 51% масло. Един интензивен продукт,
което означава, че можем да очакваме наистина много добри и много високи добиви. Продукт, който осигурява и олиновата киселина, който е в порядъка на 85-86% олин, което е един добър олин. Продукт, който се е доказал в годините, продукт, който през, ако върнем 4-5 години назад, ще видим една стабилност при него. Нямаме ги тези високи амплитуди от примерно 400 кг едната година, 200 другата. Напротив, един много стабилен продукт, което е много важно при слънчогледа да дава едни постоянни, естествено и високи добиви всяка година. Зад мен е продуктът Fuchsia, Clearfield продукт в групата на средно-ранните продукти. Отличава се с изпъкнала пита, пречупена надолу. Препоръчваме продукта за бедни почви, песъкливи почви, там където не се задържа вода. Това е вариант за един доста добър високодобивен резултат.